Добър ден, колеги. Много ви благодаря, че сте тук. Това е съвместната пресконференция на Международната защитна организация Amnesty International и организаторите на тази годишния София Pride. Целта на тази пресконференция е от една страна, първо, да ви запознаем с брифинга на Amnesty International, който е заглавен да променим законите, да променим сигналите на противодействие на престъплението на омраза с мотив хомофобия и трансфобия. Всички ви имате по една копия от този брифинг. А от друга страна искаме да ви запознаем с детайли около предстоящия София Прайд, който, както най-вероятно знаете, ще се случи тази събота, 30 юни. Сборен пункт е 14 часа пред паметника на Съветската армия. Аз се казвам Яна Бюрата Мене, даже май ще дня. Аз казвам Яна Бюрата Мене и съм директор кампании и комуникации на Български хелзовски комитет. Български хелзовски комитет е един от съорганизаторите на тази годишния София Прайд. Ще ви представя останалите участници в днешната пресконференция, започвайки от мое ляво. Това е Фокис Филипо, който е регионален координатор кампания в програмата на Amnesty International за Европа и Централна Азия. Тук е Емили Грей. Емили Грей е експерт на Amnesty International по въпросите на сексуалната ориентация и половата идентичност. До мен е Маргарита Илиева, адвокат Маргарита Илиева, която е директор на правната програма на Български хелзовски комитет. А от тази ми страна е Моника Писанкарова, която е председател на ресурсен център Abilities, организация, която също е съорганизатор на София Прайд. Искам да ви кажа преди да започнем с презентациите, че днес тук в тази зала има и представители на жертвите. Преди малко това, което видяхте, беше един филм, направен от Amnesty International, който говори за престъплението от омраза и дава истории на хора, които са били жертва на престъплението от омраза, заради тяхната сексуална ориентация и полова идентичност. Тук днес има хора, които вие след тази пресконференция при желание може да интервюирате, за да може да имате лични истории в своите материали. Започваме с адвокат Илиева, която ще ни даде една обща картина на ситуацията с престъплението омраза в България, говорейки за законодателство и за това как то би трябвало да бъде изменено. Добър ден от мен, добре дошли. Радвам се, че сте тук и че проявявате този интерес към темата за престъплението от омраза. Искам да започна с това, че в България наказателно правна защита срещу тези престъпления няма. Точка. Наказателният кодекс предвижда такава защита само за някои признаци, това са раса и религия, и то само за някои много ограничен брой престъпления. Той не защитава, тотално отказва да признае престъпленията срещу други групи хора, такива, които страдат от криминални деяния заради своята сексуална ориентация, заради своя пол или заради увреждания, които имат. Или заради такива признаци, които те нямат, но някому на нападателите се струва, че имат. На второ място практиката, правораздавателната практика е такава, че тя категорично не прилага дори съществуващите наказателни норми за защита от престъпления от омраза. Нито от следващите органи, нито прокуратурата, държавното обвинение, нито после съдът разпознават и признават тези престъпления, като престъпления именно от омраза. Престъпления, които таргетират, преследват някои от нас заради това, което те са, заради тяхната идентичност. И в този смисъл и законът в България, и правораздавателната практика, самите институции са дискриминационни. Това, което се нарича институционален расизъм или институционална хомофобия или институционален сексизъм, понеже хора страдат от престъпления и заради пола си, и заради сексуалната си ориентация, и заради увреждането си, пак повтарям. И когато институциите отказват да им предоставят след това защита със средствата на наказателния закон, това е двойно виктимизиране на жертвите. Ще ви дам за пример бездействието по същество, не разследването по ефективен начин на десетките, стотици дори престъпления, които или данни за престъпления, които ние установихме през местните проверки в домовете за деца с ментални увреждания. Прокуратурата просто няма да внесе нито един обвинителен акт. И това не е защото, не може да се приеме, че това е така, защото
отсъства престъпление срещу тези деца и отсъства връзка между тези престъпления и менталните и физически увреждания на тези деца. Не е така. Това, което отсъства, е волята да се признае на уязвимите хора, че те са несъразмерно уязвими в обществото, именно поради своята различна идентичност. Отказ да се признае на институционално равнище, че някои от нас в обществото носят несъразмерно бремя от престъпност. И в този смисъл обществото е двойно несправедливо, защото веднъж прави някой от нас несъразмерно уязвими към престъпление. Тоест някой от нас заради това, което представляват, носят много по-голям шанс да бъдат атакувани и направени жертва на престъпление. И на второ място те не получават тази защита, която законът им дължи. В този смисъл реформа на закона и на практиката на магистратите и разследващите органи е задължителна и вече закъснява. Тя зависи в огромна степен от вниманието на обществото, от неговата чувствителност и това зависи от вас, журналистите. Благодаря ви. Благодаря, Маргарита Илиева. Тъй като вече казахме, днес искам да представим един изключително важен труд на Amnesty International, техния брифинг за престъпленията до мраза. В своя брифинг те призовават за спешна реформа на българското законодателство, за да може престъпленията до мраза, които са насочени към лесбийки, гей мъже, бисексуални, трансфобни хора, да се разследват и преследват адекватно. Сега давам думата на Емили Грей, която ще представи брифинга. Thank you all very much for coming to this launch of Amnesty International's report on crimes against lesbian, gay, bisexual and transgender people in Bulgaria. It is an enormous privilege to be able to launch this report in Sofia and amongst the dozens of activists and organizations whose stories and experiences inform this report. Благодаря на всички за това, че присъствате тук на анонсирането на този доклад на Amnesty International, който се фокусира върху престъпления от омраза, които са насочени срещу лесбийки, гей, бисексуални, трансполови хора в България. За нас е огромна привилегия и чест да представим този доклад тук в София и сред редица представители на активистите, на организациите, които се борят за правата на тази общност в българското общество. This report is based on research conducted by Amnesty International in March and April of this year in Bulgaria. We met human rights organizations and activists, LGBT organizations and individuals, government ministries and departments, and police and prosecutors. Този доклад се основава на едно изследване, проведено от Amnesty International през март и април тази година в България. В рамките на това проучване ние се срещнахме с организации и активисти, които се борят за защита на правата на човека, с представители на организациите на лесбийките, геовете, бисексуалните, трансполовете, половите, също така с представители на тази общност, с държавни агенции, институции, с представители на полицията и прокуратурата. We found that violent hate crimes against lesbian, gay, bisexual and transgender people are all too common in Bulgaria. We documented many cases of individuals being victims, raped and in one case murdered for their real or perceived sexual orientation or gender identity. These crimes are most often perpetrated by members of far-right groups and sometimes referred to as skins or skinheads, and these crimes usually go unpunished. Установихме в рамките на нашето изследване, че престъпленията с насилие, продиктувани от омраза срещу представителите на гей-общността в България са доста често явление. Също така успяхме да опишем много случаи, в които лица са били бити, били изнасилвани. В един случай имаме и убийство, точно заради реалната им или субективно възприемната им идентичност и сексуална ориентация. Обикновено тези престъпления се извършват от членове на крайно десни групи, които понякога се наричат скинари, скинхеди, знаете, но в по-голяма част от случаите тези престъпления остават ненаказани. One case in particular stands out. We heard from Mrs. Kristina Stoyanova, who is with us here today, the mother of Mikhail Stoyanov, a 25-year-old medical student who was murdered in Borisova Gardina in 2008.
He was targeted because his attackers thought he was gay. The accomplices to the attack later said that they were cleansing the park of gays at the time. 4 years later, Mrs. Stoyanova is still waiting for justice. Има един случай, който се откроява така много драстично от останалите, и това е случай на госпожа Христина Стоянова, майката на Михаил Стоянов, 25-годишен студент по медицина, който през 2008 година е убит в Борисовата градина. Неговите наблюдатели казват пред полицията, че убийството е причинено поради това, че те смятат, че той е бил гей, и са заявили също така, че в този момент са били на акция за прочистване на парка от гейовете. Сега, 4 години по-късно, госпожа Стоянова все още очаква справедливост за своя син. When we say hate crimes, we mean crimes that are motivated by a hatred for or dislike of a group of people based on one characteristic. In this particular case, their sexual orientation or gender identity. Когато говорим за престъпления от омраза, това, което имаме предвид, са престъпления, които са мотивирани от омраза или неприязън към група хора, която се дължи на определена характеристика на тази група. В този случай това е сексуалната ориентация или по-идентичност на тези хора. Hate crimes violate the right to life, the security of the person, and to be free from discrimination under European and international human rights law. The Bulgarian government has an obligation to protect these rights for all and without discrimination. It also has a duty to prevent, punish and investigate abuses by private individuals. Престъпленията от омраза нарушават правата на живот, сигурност на лицата, също така те ги лишават от свободата им да не бъдат дискриминирани. Всички тези права са предвидени по европейското законодателство и от редица международни спогодби. Българската държава има задължението да защитава тези хора и да защитава техните права, без да проявява каквато и да било дискриминация. Също така тя е задължена да предотвратява, наказва, разследва случаи на малтретиране, атаки срещу такива лица. Bulgarian law does not have specific provisions covering hate crimes on the basis of sexual orientation or gender identity, whereas it does cover hate crimes on the basis of other characteristics such as race, nationality and religion. The absence of such laws makes it difficult for violent attacks to be adequately investigated and prosecuted. В българското законодателство няма специфично разписани текстове, които касаят престъпленията от омраза на основание сексуалната ориентация или половата идентичност на лицата, но пък има текстове, които касаят престъпленията от омраза на основа други характеристики на лицата, да кажем тяхната расова принадлежност, националност, религиозни вярвания и така нататък. Отсъствието на такива законодателни текстове всъщност затруднява преследването и разследването на подобни нападения и тяхното адекватно наказание. But homophobic attitudes as well amongst police, prosecutors and government officials, as well as the wider society, contribute to attacks against LGBT people not being taken seriously. В допълнение към това, също така хомофобските нагласи, които присъстват сред представителите на полицията, прокуратурата, също така представители на държавните власти и обществото като цяло, всъщност допринася допълнително за това нападенията срещу хора от гей общността да не се приемат на сериозно. We often heard the response from government officials and others. Why should LGBT people be treated any differently by the government or by police or by the law? But it's because LGBT people are treated differently because of their identity and because of who they are that the law needs to respond. Just as people of different races and different religions are targeted for their identity or beliefs, LGBT people are targeted because of their gender, of the person that they love, or because they don't conform to stereotypical notions of masculinity or femininity. LGBT people are asking for the same protections afforded to other groups that are the targets of violence. Често чуваме отговор, било то от представители на държавната власт, било то от други източници. Защо очаквате от нас да третираме или да разглеждаме представителите на тази общност по по-различен начин? Ние обаче твърдим, че именно защото представителите на тази общност са третирани различно, дали поради тяхната идентичност, дали поради това, кои всъщност са те,
Именно поради тази причина те стават по-често обект на насилие. Както хората от различни раси, различни религии стават прицел, стават мишена на определени посегателства и атаки поради своята идентичност или вяра, по същия начин и хората с различна социална ориентация стават обект на подобни нападки поради техния пол, поради това, че обичат определено лице, поради това, че всъщност не се вписват в типичния стереотип в обществото за това, кое е мъжествено или това, кое е женствено. Представителите на геобщността настояват именно за това да получават същата степен на защита, която се осигурява на останалите групи в българското общество. We also sometimes hear the response, why should LGBT people be given special rights? And the right to be free from discrimination, the right to life, the right to security of the person, the right to equality before the law are the only rights that LGBT people are asking for. These rights are not special rights. They're the rights of all human beings under international and European human rights law. And it's because these rights are frequently denied to LGBT people, which is why we must campaign for them. Често също така чуваме и въпроса, защо на хората, които са представители на геобщността, трябва да се дават по-специфични права. Но правото да си свободен от дискриминация, правото на живот, правото на сигурност, лична сигурност, правото на равенство пред закона, това са единствените права, за които настояват представителите на общността на лесбийките, геовете, бисексуалните и трансполовите. И тези права не са изобщо специални или специфични. Това са правата на човешките същества, които са предвидени като основни такива по смисъла на международното право, по смисъла на европейското право. И именно поради това, че в много чести случаи тези права биват отказвани, биват поругавани за представителите на геобщността, именно поради тази причина с ним се налага да провеждат кампании в защита на тези свои права. And finally, we also heard the opinion that lesbian, gay, bisexual and transgender people provoke the violent attacks that occur against them, either through their appearance, their behavior, or their speech. But in all of the attacks documented by Amnesty International, the LGBT individuals involved were simply going about their business, walking in the park, or relaxing with friends when the attacks occurred. The notion that LGBT people have to hide who they are in order not to provoke violence is absurd and should be challenged wherever it is encountered. Също така често чуваме изразявано становището, че лесбийките, геовете, бисексуалните, трансполовите хора често провокират нападенията срещу себе си, дали с външния си вид, дали с поведението си, дали с изказа си. В всички обаче случаи на нападения, които ние успяхме да проследим в нашето проучване, представителите на геобщността, които са станали жертва на подобни нападения, са се занимавали със свои дела в момента, в който нападението се е случило, или са се разхождали в парка, почивали с приятели и така нататък. Именно за това схващането, че представителите на геобщността трябва да крият своята идентичност, да крият това, кои са всъщност, за да не провокират насилие срещу тях, е абсурдно и трябва да бъде оспорвано винаги, когато се изразява гласно. These negative views often come from a place of people not feeling comfortable with the notion of LGBT people. And when people don't feel comfortable, they often project opinions about others and think it is okay for people to treat them differently as a result. But we have a duty to inform ourselves about the multiplicity of different kinds of people that live in this world and to try to see things from their perspective. Whether you know it or not, you all know someone who is gay, lesbian, bisexual, or transgender, whether it is a colleague, a neighbor, a family member. Bulgarian society has come a long way over the past few decades, including some positive steps for the rights of minorities as well as LGBT people. It's time now to acknowledge that the rights of all Bulgarian citizens exist and to ensure that LGBT people can go about their daily lives without fear of being attacked. Тези негативни становища много често проистичат от това, че хората не се чувстват комфортно с самата идея, с самата концепция за съществуването на гей общността. А когато един човек чувства дискомфорт по някакъв начин, той обикновено се опитва да наложи определено мнение
за другите и започва да мисли, че е съвсем нормално подобни хора, които са различни по някакъв начин, да бъдат третирани също така различно. И всички обаче имаме задължението да информираме сами себе си колко много различни хора живеят на този шарен свят и да се опитваме да видим нещата от тяхната гледна точка. Независимо от това дали го съзнавате или не, вие всички познавате човек, който е гей, лесбийка, бисексуален или трансполов. Това може да бъде ваш колега, ваш съсед, имен също така член на вашето семейство. През изминалите години България премина доста дълъг път. Включително бяха предприяти някои положителни стъпки за защитаването на правата на малцинствата, както и правата на представителите на гей общността. Вече е крайно време всички ние да признаем, че българските граждани имат еднакви права и също така да гарантираме на представителите на общността на лесбийките, геовете, бисексуалните и трансполовите, че могат да живеят своя ежедневен живот без да се страхуват от нападения или посегателства. And finally, our report recommends to the Bulgarian government that sexual orientation and gender identity are included in the new criminal code as grounds for hate crimes, that hate crimes against LGBT people are proactively, impartially and efficiently investigated and prosecuted, that the government introduces ongoing training for all levels of police, prosecutors, magistrates, judges and court officials on homophobia, transphobia and human rights obligations in relation to sexual orientation and gender identity, that the government creates a public awareness campaign about the unacceptability of violence towards LGBT people, that data is collected on hate crimes against LGBT individuals, including on the number of cases reported, investigated and prosecuted, and that the government introduces into school curriculums awareness about homophobia, difference, sexual orientation and gender identity. В нашия доклад Amnesty International препоръчва на българското правителство да бъдат предприяти следващите няколко стъпки. На първо място сексуалната ориентация и половата идентичност да бъдат включени в наказателния кодекс като основание за извършването на престъпления, които се основават на омраза. Също така престъпленията на омразата срещу представителите на гей общността да бъдат преследвани и наказвани ефективно, безпристрастно и активно. Също така да бъде въведено продължаващо обучение на всички нива в полицейските служби, също така за прокурорите, магистратите, съдиите и представителите на съда, включително администрацията, което да касае хомофобията, трансфобията, също така обучение по човешки права и задължението на държавата за гарантирането на тези човешки права във връзка с сексуалната ориентация и половата идентичност. Също така друга препоръка е българското правителство да разработи и да осъществи кампания за повишаване на информираността на обществото за това колко неприемливо е да се осъществява насилие срещу представителите на гей общността. Друга препоръка е да бъдат набирани данни относно престъпленията от омраза, извършени срещу представители на хората с различни сексуална ориентация, включително да се води статистика за броя на случаите, които са докладвани, разследвани и които са били адекватно наказани. Също така в учебната програма в училищата да бъде включена кампания за повишаване на информираността, касаща хомофобията, различията, сексуалната ориентация и половата идентичност. And we at Amnesty International would like to thank the Bulgarian Helsinki Committee, Dacia, Sophia Pride and the Bilitis Resource Center for their invaluable support in this research and work. We would also especially like to thank Mrs. Kristina Stoilova, whose bravery, courage and determination to get justice for her son are truly inspiring. I would also like to thank all of the individuals and activists we spoke to for their generosity and courage in assisting us with this research. Ние от Amnesty International в заключение бихме желали да благодарим на Българския Хелсински комитет, на организация Действие, София Прайс, Прайд, както и на ресурсен център Билитис за неоценимата помощ, която ни оказаха в рамките на
това проучване. Искахме също така да отправим специални благодарности към госпожа Христина Стоянова, чиято смелост, кораж и решимост да търси, да продължава да търси справедливост за сина си, наистина са вдъхновяващи. Благодарим също така на всички тези отделни лица, с които разговаряхме, за тяхното великодушие и за проявената смелост. Благодаря на Емили Грей за тези, които дойдоха по-късно. Емили Грей е експерт на Amnesty International по въпроса на сексуалната ориентация и половина личност. Преди продължим нататък, искам да изразя категоричната подкрепа на организаторите на тази годишни София Прайд с подкрепа към искането, което Amnesty International отправя в своя брифинг, свързано с включването на сексуалната ориентация и половина личност като защитени от престъпления на омраза признаци в наказателния кодекс. Колеги, Amnesty International организация, която от години подкрепи случването на прайдове в целия свят. Те са подкрепили случването на София прайд от няколко години вече. Сега Фотис Филипсо, който е регионален координатор в кампания програмата на Amnesty International за Европа и Централна Азия, ще говори за прайда в контекста на правото на мирно събрание. Thank you very much. The first so-called gay pride ever was the 1969 Stonewall Rebellion, which started as a protest against discrimination and violence by police against LGBT persons in New York City. Благодаря ви. Първото шествие от типа gay pride може да бъде наречено случило се през 1969 година в Нью Йорк, така наречените Стонволски бунтове, които започват като протест срещу дискриминацията и насилието от страна на полицията, адресирано към лесбийки, гейови, сексуални и трансполни хора. In November 1970, a first small march took place in London. Since then, the concept of gay pride marches has slowly but surely spread throughout the world. Marches advocating LGBT rights and celebrating LGBT pride are now established events in diverse range of countries such as Australia, Sweden, Spain, South Africa, Greece, Romania, Mexico and Israel. Първото малко от своите мащаби шествие, организирано от фронта за гей освобождение в Лондон, се случи през май 1970 година. От този момент нататък концепцията за шествията от типа Gay Pride бавно, но сигурно набира скорост и тези събития започват да се установяват като събития с традиции по целия свят. Това съществие в подкрепа на правата на представителите на гей общността и възхваляващи гордостта на представителите на тази общност от това, че са точно такива. Такива събития има в Австралия, Швеция, Испания, ЮАР, Гърция, Полша, Мексико, Израел. Freedom of assembly is a human right. The right to peaceful assembly is protected in several international legal instruments, as mentioned before. However, this right is not always granted to all groups in all places. Свободата на събиранията е основно човешко право. Правото на мирни събрания се защитава от няколко международни правни инструмента, както беше споменато от преждеговорившите. Това право обаче не винаги се гарантира за всички групи в обществото. LGBT persons are often impeded in their attempts to peacefully assemble. Looking at Europe alone, in the last 3 years, public LGBT events have been stopped or attempted to be stopped in, for example, Hungary, Latvia, Moldova, Serbia, Ukraine and Russia. Опитите на представителите на общността на лесбийките, гейовите, бисексуалните, трансполовите да организират такива мирни събирания често биват възпрепятствани. Ако погледнем опит от близкото минало само в Европа, примерно последните 3 години, можем да видим, че опитът да се организират такива събития често е бил възпрепятстван или са правени опити да се възпрепятства в държави като Унгария, Латвия, Молдова, Сърбия, Украина, Русия. Amnesty International has been supporting the rights of LGBT people to freedom of expression and to freedom of assembly for many years, especially in contexts where LGBT people are discriminated against. От множество години организацията Amnesty International се обявява в подкрепа на правата на представителите на гей общността,
да се изразяват свободно, също така да практикуват правото на свободни събрания. Особено активни сме ние в контекст, където техните права са, тези техни права са погазени. Amnesty International support to pride marches is crucial, especially against the background of discriminatory deals recently discussed or adopted in several European countries, such as Lithuania, Russia and Ukraine, aimed at, I quote, preventing the propaganda of homosexuality. Amnesty International подкрепя шествията на типа Gay Pride и тази подкрепа от ключово значение, особено на фона на това, че в множество държави виждаме проекта закони, дори прокарано законодателство, държави като Литва, Русия, Украина, чиято цел е, тук ще цитирам, да се предотврати хомосексуалната пропаганда. This is a very dangerous development. When the LGBT community is impeded from organizing peaceful protests, this is often justified by claims that public LGBT events threaten public order or morale. Подобни опити, подобни стъпки са определено опасни. Когато гей общността бива възпирана да организира своите мирни протести, често се ползват аргументи като този, че подобни публични събития на гей общността са заплаха за обществения ред или за морала. In late May this year, a small group of LGBT activists were immediately detained after gathering outside the Moscow mayor's office and the Duma, where they attempted to unfold rainbow flags and raise small pieces of paper calling for an end to homophobia. The first ever march, scheduled to take place in Kyiv, Ukraine, was cancelled in May, as the police declared inability to protect participants from a far-right group gathered to oppose the pride. Earlier this year, Budapest authorities attempted to ban the local pride, stating it would disrupt traffic. The courts ruled against this, and the pride is going ahead next week. В края на май тази година малка група активисти на представители на лесбийките, геовите, бисексуалните и трансфоловите се опита да направи малко шествие или демонстрация пред кметството в Москва и пред Руската дума, но те биват веднага задържани от полицията, въпреки че единственото, което са се опитали да направят, е да развеят флагове с цветовете на тегата и също така да раздадат няколко листовки, в които основният принцип, основният призив, извинете, е бил да се сложи край на хомофобията. Първият по рода си гей парад, който е бил насрочен да се осъществи в Киев, Украина, е бил отложен през май тази година, тъй като полицията твърди, че няма възможност да защити участниците в парада от крайно дясната група, която се, младеж, която се е събрала да протестира срещу гей прайда. По-рано тази година, друго събитие в Будапеща, властите се опитват да забранят провеждането на гей шествие, тъй като те твърдят, това ще попречи на трафика в града. По-късно съда се произнася срещу това действие от страна на полицията и гей прайда ще се състои следващата седмица. Arguments to ban pride marches based on the disruption that they caused traffic, order or public morale are often pretexts resulting from deeply ingrained prejudice or are trying to appease opposing public opinion. Аргументите, с които се забранява провеждането на шествия или събития, организирани от гей общността, основно се въртят около това, че подобни събития биха причинили смущение в трафика, в обществения ред или биха били по някакъв начин обидни за публичния морал. Често това са ползваните претексти, които всъщност се дължат на дълбоко вкоренени предразсъдъци. As I mentioned earlier, European governments have signed human rights treaties that guarantee the freedom of peaceful assembly for all. This includes a duty on the authorities to ensure participants are able to proceed without fear that they will be subjected to physical violence by their opponents, even if some find their cause offensive. Както
както споменах и по-рано, правителствата на европейските държави вече са подписали всички споразумения международни за защита на правата на човека. В рамките на тези международни спогодби са гарантирани и правата за мирни събрания. Ето защо всички тези правителства, всички тези държави са задължени да осигурят възможността на участниците в подобни шествия, в подобни демонстрации, без да се страхуват, да участват в тях, без да се страхуват, че ще бъдат подложени на физическо насилие. Дори за някои представители на държавните институции тяхната кауза да се разглежда като обидна. Amnesty International has been monitoring pride marches at risk of violence by dispatching observation teams in the countries concerned. This year, Amnesty International attended in Riga, Latvia, the most successful and peaceful pride to be held in the Baltic countries so far. Similarly, improved and successful was the Split Pride in Croatia, which last year was marked by violence. Amnesty International изпраща свои екипи от наблюдатели, за да наблюдава провеждането на гей прайдовете, особено в държави, където има риск от насилие. Тази година Amnesty International присъства на гей прайда в Рига, Латвия, който беше отчетен като най-успешния и най-мирния прайд, който е проведен в балтийските държави. Също така видяхме, че ситуацията в Хърватия се подобрила значително. Там така наречения Split Pride беше проведен изключително успешно тази година, въпреки че миналата година той беше съпътстван с доста насилие. So Amnesty International has seen that as a result of many brave activists fighting for their human rights in countries across Europe, things can get better. Това, което Amnesty International забелязва в резултат на своите наблюдения, е, че в резултат от борбата на много смели активисти, които защитават своите права, в европейските държави ситуацията се подобрява. Similarly in Sofia, an increased number of people every year since 2008 participate in the pride, claiming their human rights and equality for all. Подобно положението и в София, където от 2008 година насам ежегодно отбелязваме все по-голям брой хора, които участват в провеждания прайд, за да могат да отстояват своите човешки права и също така да се борят за равенство за всички. It is important to remember that the right to peaceful assembly without discrimination is not only a desire, it is a human right for everyone. Важно е също така всички ние да запомним, че правото на мирни събрания без каквато и да било проява на дискриминация не е просто желание от страна на определени индивиди. Това е човешко право, което е основно за всички. As the LGBT and the human rights movement move forward, Amnesty International hopes that increasing numbers of people will be able to exercise the right to assembly and thus be empowered to advocate their own rights and to live their lives in freedom and dignity. С допълнителното развитие на движенията, които защитават правата на членовете на гей общността, също така движенията за защита на човешките права като цяло, Amnesty International се надява, че все повече хора ще могат да упражняват своите права на събрания, без да се притесняват от нищо и по този начин всъщност ще могат с допълнителна сила да отстояват своите собствени права, да живеят живота си мирно и свободно и достойно. Amnesty International this year again will be at the Sofia Pride March to monitor the event and to join LGBT people in Bulgaria demanding equality and for an end to homophobia. Amnesty International и тази година ще присъства на София Прайд шествието, за да наблюдава как ще протече събитието. Също така ще се присъедини към представителите на лесбийките, геовете, бисексуалните и трансфобите в България, които отстояват своите права, които призовават за равно третиране на всички и за слагане на край на хомофобските настроения. Благодаря на Фобис Филипо. Колеги, това е това, което предстои. В събота е петото издание на София Прайд. Още в нашата територия, паметник на Съветската армия, 16 часа е сборния пункт.
София прави мирно шествие за равни права на хората с различна сексуална ориентация. София прави не демонстрация на сексуалност, а част от борбата за това всяка една сексуалност да бъде безпроблемно изразявана. Сега също трябва да подчертаем, че на всички знания в този момент София Прайд е бил посещаван от изключително много, близо 50% хора, хетеросексуални, които идват да подкрепят каузата. Сега бих дала думата на Моника Писанканова, която е председател на ресурсен център Билитис и един от организаторите на София Прайд, за да даде повече детайли по Прайд. Благодаря, Яна. Ще започна с предоставяне на повече детайли за самото събитие, което ще се проведе в селото. Събирането на участниците, както чухте, започва в 16 часа до паметника на Съветската армия. Ще чакаме хората да дойдат до към 16:30-16:45, след което ще започнат поздравителни слова към участниците в Прайда от подкрепящи ни политици. След което в 17 часа тръгва самото шествие по съгласуван със Столична община маршрут. Чете от съгласувателното писмо маршрута. Той беше публикуван, между другото, вчера в някои български медии, така че вие сте достигнали до него и без наша помощ. Маршрутът е следния: паметника на Съветската армия, булевард Васил Левски към булевард Княз Дондуков, след това по Княз Дондуков до Министерски съвет, след което се завива по булевард Цар Освободител и се връщаме към паметника на Съветската армия. Пред паметника на Съветската армия ще бъде построена сцена, откъдето започва поздравлението към участниците и където след шествието от 18 до 19 часа ще има концерт на София Прайд. В концерта ще вземат участие популярни български изпълнители, като Мария Илиева, Софи Маринова, Орлин Павлов, Поли Генова, Цветелина Чендова и момчешката група Voice of Boys. Тези изпълнители ни подкрепят напълно безплатно и безвъзмезно, тъй като подкрепят радостното и човешкото достоинство на всички хора, независимо от сексуалната ориентация и джендър идентичност. Шествието ще бъде охранявано от СДВР, съгласували сме вече охраната с тях, не очакваме инциденти по време на самото шествие. От предишни години нашият опит показва, че инциденти по време на шествието не се случват, но за съжаление все още се случват инциденти след шествието, когато всъщност някои от участниците биват нападани. Надявам се тази година това да не се стига до подобни. Бих искала да кажа няколко думи относно целите на Прайда. Основната и краткосрочна цел на София Прайд е повишаване на видимостта на все още маргинализираната и неравно третирана лъгавата общност. Лъгавата е съкръщение от лесбийки, гей, бисексуални и трансполови хора. За съжаление, все още съществуват различни области в обществения живот в България, в които тези хора не се третират равноправно. Във връзка с това, като легитимна част от българските избиратели и данъкоплатци, лъгавата активистите имаме следните дългосрочни цели. На първо място, признаване на престъпленията от омраза на основата на сексуална ориентация и полова идентичност в наказателния кодекс. Днес вие се запознахте с доста аргументи в подкрепа на това, защо тези престъпления трябва да бъдат признати в наказателния кодекс. Ще изборя някои други дългосрочни политически искания, които имаме и с които ще работим в следващите няколко години. Въвеждане на ясна и максимално облегчена процедура по смяна на гражданския пол. Такава процедура е изключително важна за транссексуалните и интерсексуални хора в България. Ясно и категорично осъждане на словото, проповядващо омраза и ограничаване на това слово, призоваващо към насилие на основата на сексуална ориентация и полова идентичност. Въвеждане на правна уредба на живеещите на семейните, за живеещите на семейни начала, еднополови, както и разнополови двойки. Вие вероятно сте запознати, че в България все още не съществува закон за регистриране и съжителство, въпреки че статистиката показва, че все по-голяма част от двойките, живеещи на семейни начала, независимо от това дали са еднополови или разнополови двойки, не сключват граждански брак. Време е законодателството да отговори на промените, на реалните промени в българското общество. И не на последно място, ние желаем в образователната система да се включим
включи актуална и полезна информация за лъгата младсинствата. Човешките права, сексуалните идентичности съществуват като понятия в българското образование, те са включени в някои учебници в средния курс. Въпреки това, все още отсъстват системни образователни политики, които да насърчават културата на равно третиране чрез образованието. Това също е една област, която бихме желали да работим по-активно в следващите години. Всички тези неща изборих, защото организирането на София Прайд дава възможност да се породи обществен дебат върху политическите искания на лъгавата хората в България. И всъщност присъстваме на събитие, което е част от тази платформа. Не на последно място бих искала да кажа няколко детайли относно бюджета на Прайда. Моята специфична функция в организационния комитет на Прайда беше свързана с набиране на средства, осигуряване на средства за събитието и осигуряване на прозрачно разходване на бюджета, съобразно планираните разходи. Само да отбележа, че бюджета е качен в интернет на сайта на Прайда. В момента той все още е не финален бюджет, тъй като ние продължаваме да получаваме дарения и продължаваме да идентифицираме все още някои непредвидени разходи. Финалният бюджет и финансов отчет ще бъдат публикувани след приключване на събитието. Можете да се познаете. Съвсем накратко ще кажа, че ние получихме подкрепа от следните източници. Американско посолство в България, грант от 4200 лева, The Truth Fonds, това е една частна фондация от Холандия, грант от 1950 лева, фондация Abilities, която работи с фондация Мама Кеш от Холандия, 2800 лева и всичко останало до 15 000 лева са събрани средства от български частни дарители. Това е един огромен успех за София Прайд. Тази година общо от индивидуални дарители в България бяха набрани 6204 лева до момента. Те постъпваха по различни начини, с банкови преводи, с дарения по време на благотворителни събития, които организаторите на Прайда организираха. И също така, като част от едно интересно дарителско събитие, организирано от фондация Работилница за граждански инициативи, наречено Дарителски кръг развитие, откъдето постъпиха 2950 лева от частни дарители. Тук е мястото да отбележа, че набраните средства от частни дарители са показател за нивото на обществена подкрепа към събитието. Те са три пъти повече от средствата, набирани от частни дарители през предходните години, в които се организираше Прайда. Също така, броя на частните дарители се увеличил повече от 5 пъти. В момента ми е така прогнозирано, изчислявам около над 500 човека дарили за Прайда, тъй като повечето дарения бяха много малки, между 3 и 10 лева. Имаше, разбира се, дарения от 20, 50, 100 лева. Най-голямото дарение от частен дарител е 300 лева, получено по банков път. Просто го отбелязвам, защото този анализ е много важен. Друго, което е важно да се отбележи за бюджета на Прайда. Ние показахме с този бюджет, че Прайда е събитие, което се подкрепя предимно или в голяма степен от местни български източници. Нарастващата обществена подкрепа се отчита по този начин, но в него, в този бюджет, който отразява набраните средства брой, не са остойностени огромните средства доброволен труд, който София Прайд получи от, на първо място, от самите организатори, но също така от подкрепящи ни организации, фирми, заведения в София, които предоставиха площи. Тази година София Прайд всъщност беше комбинация от три събития. Две от които са културни събития, това е София Прайд Филм Фест и София Прайд Арт Седмица, които стартираха на 23 юни. И те се реализират с огромна нефинансова подкрепа. Само да отбележа, че общия бюджет на събитието от 15 000 лева към момента е изключително многократно по-малък от бюджет на подобни събития с такъв мащаб, които се финансират от други източници. Това се дължи преди всичко на нефинансовата подкрепа, която получихме, за което сме изключително благодарни. С това ще завърша. Ако имате въпроси, ще можете да задавате. Ако може да уточните само имената на политиците, които ви подкрепят. Аз ще поема тези въпроси, но трябва да завършим всъщност след
5 минути ще ви дам думата за въпроси. Само ви кажем, взех залата за 2 часа. Няма да спомена 2 часа тук, защото знаете, че ще се удължи времето на презентацията заради превода. Тоест, след това имате време да си практически интервюта тук на място. Не бързаме за следващата сесия, която ще започне. Само много на бързо година беше останалите неща, които искаме да споменем. Очаквам около 2000 човека тази година в София Прайд. Миналата година участниците бяха 1200, които го знаем, броя на гримички, които се раздават на контролно-пропускателните пунктове към Прайда. За сравнение, по време на първия Прайд 2008 година, тогава имаше 150 човека. Така че очакваме наистина много по-голяма. Всяка година се увеличават хората, които идват. Друго, което искаме да ви кажем, е, че за първ път тази година шествието ще бъде излъчвано на живо онлайн. И всеки, където и да се намира по света, в България, в чужбина, може да го гледа. Някакви причини за това. От една страна много хора казват, чудя се какви ли неща се случват на този проект, какви ли ужаси има там. И искаме просто да има нецензурирана, нередактирана, нередактирана достъп до това наистина какво се случва на Прайд, какви са хората там, какви са техните призиви, какви са тези техните искания. Това е едно. Другото, по-основно нещо е, че има много хора, хора с различна сексуална ориентация, които все още не искат да се появят на такова публично събитие, но искат да останат част от него по някакъв начин. Това, че го излъчваме на живо онлайн, ще има да такава, такава възможност. Така че излъчвам да започвам на сайта на официалния сайт на София Прайд. Имате го в своите документи в 14:30 часа. И ще приключи към 17. Друго, което искахме да споменем, е, че вчера получихме информация от Столична община, че те продължават да отказват да отменят предвиденото националистическо шествие. Както знаете, то беше предвидено за 11 часа на 30 юни. Сега общината вчера ми говориха, че те са го преместили с един час напред, т.е. за 10 часа на същия ден. Ние продължаваме да намираме това изключително уместно и наистина, че това нужно да застрашава сигурността на хората, които идват към София Прайд, макар и да сме взели всякакви мерки за сигурност и събитието да бъде охранявано от стотици полицаи. Мисля, че едно такова решение е изключително неуместно. Поради тази причина в момента тече в най-голямата платформа за онлайн активизъм, свързана с права на хората за различна сексуална ориентация, която се казва All Out и във вашето пресъщение можете да намерите и сайта. Тече кампания, която цели до утре, тече от 2 дни, която цели до утре 30 000 човека за цял свят да изпратят писмо до Йордан Хантъкова, призоваващо я да отремени шествието за друг ден. Ние не искаме това шествие да бъде забранено по принцип, защото вярваме в правото на хора да изразяват своите позиции, но не мислим, че това то да бъде проведено в деня на Прайда е нещо, което е оправдано. Именно поради сигурността. Това е нещо, което исках да ви кажа и също, че в своите папки ще намерите информация за културната програма. Имаме арт седмица, имаме филм фестивал, който съпътства София Прайд, така че ако имате въпроси и към тях можем да ви поемем. Първо, когато искам да ви помоля за въпроси, свързани с акцента на нашето събиране тук, а именно брифинга на Amnesty International, свързан с разстроението от омраза. Моля да се представяте, Бенете. Моля вечерни гражданите. Искам да ви помоля за някакъв кратък обзор в кои страни има такова подобно законодателство специфично и какъв е ефект от подобно законодателство. И ако е възможно по някакъв начин, знам, че е сложно, но все пак да се ориентираме така известното, къде сме ние по толерантност или по нетолерантност, как се е по-лесно да го определите спрямо тази група на лесбийки. Thank you very much for the question. It's our understanding that 15 out of the 47 Council of Europe states have enacted hate crimes legislation on the basis of sexual orientation. I can list a few of those countries now if you like. Благодаря
ви и за този въпрос. Тази информация, с която разполагам, гласи, че 15 от 47-те държави членки на Съвета на Европа имат такова законодателство. Мога да спомена и някои имена на държави, ако това ви интересува. Вероятно, посолствата от тези страни, чието посолства подкрепят Прайда, да се лъжа. Австрия, Аргентина няма тези страни. Белгия, Великобритания, Германия. I can read them out now if you like. It's Austria, Belgium, Croatia, Austria, Belgium, Croatia, Denmark, Dania, Estonia, Finland, France, Georgia, Greece, Grozia, Grzia, Iceland, Islandia, Ireland, Irlandia, Lithuania, Litva, Monaco, Netherlands, Norway, Holland, Norway, Portugal, Portugal, Romania, Romania, San Marino, San Marino, Slovenia, Slovenia, Spain, Испания, Sweden, Швеция, and the UK, и Великобритания. I think one of the most important things to clarify, and I want to mention that Amnesty International's briefing is part of a wider work we're doing across Europe and a series of briefings that we will be issuing on different countries. One of the most important things to acknowledge is that even where there is adequate legislation, there may be problems with implementation. And this is one of the main things that we're calling on European governments to ensure that adequate legislation is in place, but also that this legislation is being implemented through training of the relevant authorities, training of police, judges, prosecutors, in order to ensure that even when the legislation is in place, these hate crimes against on the grounds of sexual orientation and gender identity are adequately and effectively investigated and prosecuted. Искам още едно важно нещо да добавим. Този брифинг, който ви вече разполагате и който е издаден от Amnesty International, всъщност е част от една по-мащабна кампания, която ние провеждаме в цяла Европа. Публикуваме редица такива брифинги, базирани на нашите изследвания. Също така трябва да отбележим, че дори в определен брой държавите да съществува такова законодателство, в някои случаи се виждат редица проблеми, свързани с реалното прилагане на това законодателство в сила. Адекватното прилагане на предвидените законодателни текстове може да стане единствено чрез обучението на съответните представители на властите, полицията, съдиите, прокуратурата и така нататък. Аз ще взема въпроса за подкрепата, която зададохте преди за това. Да, защото това е много важно, вие все пак разбирате за законодателни промени и важно ли се отбележи кой би могъл да се съдейства за такива? Има разлика с подкрепа на събитието на 6-ти от София Прайд и на законодателни промени. Ние не ги обвързваме толкова тясно тези неща. Но ако говорим с подкрепа, вие ще имате един документ в своята партия, който е много подробен с това, кой ни подкрепят. Бих искал да кажа, че подкреп 12 стол, където знаете, посланиците със сигурност, посланиците на САЩ и Великобритания ще бъдат на 6-ти, посланиците на Великобритания направят едно видео послание, което днес ще сложим на нашия сайт, което ме подкрепа на тази инициатива. Подкрепим на другите различни организации, които ще ви дам с днешното на Red Watch и All Out. Като политици ни подкрепя евродепутата от ГЕРБ Мария Неделчева и сме изключително, трябва да подчертаем много, че сме благодарни на това, че идва председател на парламентарната група на Зелените в Бундестага в ОПБ, който ще бъде на самото шествие. Освен това, той е записал едно изключително прекрасно, бих казал, видео послание, което също ще популяризираме широко, което е в подкрепа на Прайда. И от днес това не е във вашето пресъобщение, защото тази сутрин дойде подкрепа и от партията на Зелени. Тук ще ви кажа, че има политически партии, които ние сме съобразно с молбата за подкрепа, но всички парламентарни представени политически партии. Като молбата за подкрепа беше или да дойдат на Прайда, или да изпратят своя позиция в подкрепа. От няколко месец, от една от тези партии, от партията, която ние контактахме, имаше
позиция, че ще дойдат представители на самопошествие, но те не искат да се пишират, но искат да дойдат като подкрепещи, но не и да се политизират, да го нарека самото действие на изразяване на подкрепите. Ние мислим, че сме на правилния път. Тази година София Прайд има много повече подкрепещи и хора, и организации, и политици, отколкото минали години. Както и за този свист, който сме ги раздали, е изключително дълго, това страшно много ни радва. Знаем, че в пътя ще е по-важно, колкото може и нас не се иска, но наистина сме доволни от подкрепа, която ни получим. Този смисъл, вие смятате ли, да. Мислите ли за основаване на партия? Ние сме не хората, които организираме тази година София Прайд, сме неправителствени организации, които имат опит в промяна на законодателство много голям. Българския селски комитет е променял тази община включително. Ще ви дам само пример с закона за МВР, който е промяната закона за МВР, свързано с това престъпление, в какво смисъл някакво. Използването на сила и оръжие да бъде абсолютно необходимо е заслуга на Българския селски комитет и на действието, които ние сме имали в продължение на една годишна кампания. Ние вярваме, че като съорганизатор на София Прайд имат абсолютно без идея да помагат като разговарят против Българска партия, да съгласуват една промяна за кандидат с тази посока, за която говорим. Тук трябва да споменем, че ние вече сме имали среща с секретаря на Министерството на трудно правосъдие и в драфта на наказателния кодекс, който е на сайта на Министерството на правосъдие, на новия наказателен кодекс, сексуалната ориентация не е полубата идентичност, обаче все още присъстват като защитение с предизвичата на омраза. Друг е въпросът, кога този наказателен кодекс нов ще бъде факт. Само два детайла още. Един е, че ние сме представили Български хелски комитет много пространно становище пред министърната на правосъдието. Точно за това какво трябва да включи новия наказателен кодекс, но този и много други пунктове. Освен престъпленията от омраза по всички признаци и всичко друго, което е правозащитно, ние сме коментирали от установище на този проект на нов НК. Другото, което трябва да се знае, аз колкото разбирам, вие казвате, трябва ли ви партия, за да промотирате един нов закон или нови разпоредби. Трябва да знае, че става въпрос за изпълнение на международно-правни задължения. Аз съм сигурна, че когато делото на господин Стоянов, което е жертва на такова убийство, стигне в Страсбург, ние ще има осъдително решение от тази държава. И то ще е осъдително именно заради липсата на ефективна правна рамка, такава, която да признае, че престъпление от омраза, да го разследва и накаже като такова. Това е моята прогноза за решението на съда в Страсбург по това конкретно дело и всички последващи, които ще има, е съмнение. Така че не искаме такъв закон, просто защото е хубаво. То се дължи. Това е правен свят. Имате ли конкретни впечатления за такова комфортно отношение от страна на служители на МВР и прокуратурата? В кои случаи е то? И в този смисъл, какво конкретно ви карате? Смятате, че случая с Михаил Стоянов, това е причина за толкова точното се разследва? За случая на господин Стоянов, аз не смея и действително нямаме достатъчно данни да проведем това проточване само на този факт, понеже българската прокуратура точи всичко. Но ние мислим, че е важна тази дупка, тази липса, която се състои от това, че прокуратура дори да би искала да го признае като хомофобско мотивирано убийство, тя няма правна рамка, на която да стъпи. И обратно, дори да би имала правна рамка, на която да стъпи, както с расовите убийства, прокуратурата не прави това. Тя стигна много далеч това да отрича, че някое престъпление е мотивирано от расата на жертвата. Така че по въпроса за това дело това, а иначе за това дали имаме сведения как прокурори или полицаи проявяват своята хомофобия. Това, което се случва често, и това не е само за тази група уязвима, е, че те харесват да винят жертвата. Това е един феномен, който
чести съжалост произвежда. Той е широко разпространен. Обвиняването на жертвата за това, което им се случи. И отказа да и се удържи на тази солидарност на спомените, които представляват в рамките на това производство. If I could just quickly add, when we came to do some research in March and April of this year, we met with a number of members of the police, and we did. And whilst there are obviously lots of police doing great work to protect the safety of Pride participants, we did encounter homophobic attitudes when we talked about instances of hate crimes against LGBT individuals. Ако мога и аз нещо да добавя, когато извършваме това случване през март и април тази година, с неговите цели се срещнахме с редица представители на полицията. И въпреки че знаем, че в техните редици има множество хора, които си вършат добре работата, да дадем примера с чудесната охрана, която се осигурява на София Прайда, въпреки това част от представителите на тези служби не успяха да скрият своите хомофобски настроения. We heard some of the responses that I mentioned in my speech earlier. So why do LGBT people deserve special rights and why do they provoke the attacks against them? And one member of the police in particular mimicked the way that he thought gay people walk, and he said that's the reason why LGBT people are attacked. Чухме редица коментари, които аз споменах и в своето изложение по-рано, бяха ни задавани въпроси защо представителите на тази общност смятат, че трябва към тях да има по-специално отношение, защо самите те провокират нападенията, които по-късно след това докладва пред полицията. Даже имаше един полицай, който се опита да имитира как според него ходи един гей и как с тази походка провокира своите нападатели. And you will find this encounter detailed in the report for you. В докладите, които сме ви раздали, има подробна информация за тези наши срещи с представителите на полицията. Ние случайно ви питах за другите държави, които имат подобно законодателство и какъв е разликата от тях, защото се опитвам да разбера какъв трябва да бъде, как това е целта, основната цел. Като промяна в нагласите, може би в общество по отношение на въвеждането на тези два нормативно определение или какво кажем за мотивите за престъпление. Какво трябва да играе, защото така или иначе, като има престъпление, дали това е важен мотив? Как ми да го разберем? Thanks for the question again. We have done research on violence against LGBT people in a number of countries now, both in Europe but also in Africa. And we always find that law alone doesn't change things. It's a very big first step, but attitudes also need to change. But we do find that when the law changes, it's the first step in helping attitudes along the way. But certainly attitudes need to change. Благодаря ви за така зададения въпрос. Проучванията, които сме провели в редица държави, касащи насилията срещу представители на лесбийките, геовите, бисексуалните и трансполовите хора в Европа, както и в Африка, показват, че съществуването на релевантно доказателство не води непременно до съществена промяна. Това, което е крайната цел, е промяната на нагласите в обществото, но тези държави, които са въвели подобно законодателство, все пак е видимо, че са направили една много голяма крачка напред в правилната посока и след промяната на законодателството се наблюдава вече и постепенна промяна в нагласите. And the reason why a motive is important is because currently hate crimes against LGBT individuals are treated when they are prosecuted as hooliganism or petty crimes. And this doesn't address the seriousness of the crimes and it doesn't unveil the reason why the crimes are happening. And if this reason is not unveiled, then the police and prosecutors can't develop strategies to try and reduce the number of crimes that are occurring.
Причината, поради която аз смятам, ние смятаме, че мотивът, който стои в основата на престъплението, е важен. По-настоящем престъплението от омраза, извършени срещу представители на гей общността, се третират като престъпления, които са подбудени от хулигански подбуди или като дребни престъпления. По този начин не се взима предвид тежестта на съответното престъпление и не се разкриват причините за него, а когато причините не са популяризирани и не са известни, всъщност ти не можеш да търсиш механизми за превенция. Още много неща за Мария. Значи, първото нещо е от гледна точка на жертвата. Има огромно значение признанието, което ти дава наказателния закон, когато казва това на теб ти се случи, защото си гей. Не за някаква друга причина. Не случайно, когато примерно на мен е половия в полицията. А това е признание от страна на държавата, че някой от нас престъпността им тежи повече. И не за нещо друго, а заради самата им идентичност. А това е много болезнено. Това е голяма неправда и ако тя бъде отречена посредством непризнаване, това означава нейното продължаване, нейното възвръщаване. Това е още веднъж травмиране на тези, които са пострадали от престъпление. След това едва самия престъпник. Той трябва да получи по-голямо наказание, защото обществената опасност на това деяние е по-висока, отколкото обикновено. Това е така, защото това е деяние, което целенасочено се стреми да мачка тези, които са по-слаби в обществото, тези, които са по-маминализирани, които имат по-малко власт и способности да се защитят. И това е престъпник, който се стреми да се възползва от една предполагаема и в България реална своя безнаказаност. По-голяма, отколкото ако не атакува ромка, не атакува лесбийка, не атакува жена с увреждане. И още едно нещо, това е статистиката. Ние не можем да знаем като общество колко често стават тия неща, освен ако вие не пишете материали за тях и смели индивиди не да говорят за тях публично, като нямаме статистика. Ние трябва да знаем колко често хора в тази страна умират, избиват бити или биват изнасилвани не случайно, а заради това кои са те. И да, както казва Емили, от това следват вече политиките, като знаем с какво работим, какви са неговите очертания, целият мащаб, тогава ние знаем какво да правим. Сега ние сме в неведение, понеже властите искат да кажат, няма такова нещо. Има такова нещо. Всъщност точно искам да питам за статистиката. Колко случаи не е на вас са ви известни, но защо казвате, че няма такава. Нямате документирано като бройка случаи на насилие заради различната сексуална ориентация към България. И други ми въпроси на каква възраст смятате, че децата са озрели психологически, за да бъдат обучавани по този въпрос. Вие казвате, че в училище трябва да се поведе в това обучение. Че те са готови психологически да бъдат обучавани по тези въпроси в училище. Каквото ще са готови? Да. Съгласно образователните стандарти, тази проблематика е застъпена в часове по психология и други предмети от 9-ти клас нагоре. Така че, вероятно, това е възрастта, на която учениците се смятат за готови. Вие искате да се засили това или да стане задължително? Искате да се засили това, да стане задължително обучение? Как го виждате? Вижте, то е част от задължителния образователен курс. Ние искаме да се обръща малко повече внимание на сексуалните идентичности и на джендър различията в образователната система и учителите да създават повече чувствителност от учениците по отношение на дискриминацията, която съществува и как тя може да бъде предотвратена. Тоест да изграждат толерантност чрез образованието. Това, по наше наблюдение, в момента не се случва. Ще дам един конкретен пример. Фондация Abilities стана партньор на международен проект, финансиран от Европейската комисия, който е с цел преодоляване на хомофобията в училище. В този проект участват 10 европейски държави, членки на Европейския съюз. В България целта беше в две пилотни столични училища да бъде въведена методика на преподаване за правата на човека и по-конкретно тези права, които предотвратяват дискриминацията, т.е. не тези права, а методите, които предотвратяват дискриминация на основата на сексуална ориентация и джендър идентичност.
И ние имахме изключителни затруднения да открием училища, които са заинтересовани да участват в проекта. И всъщност пълките дойдоха не толкова от Министерството на образованието, колкото от самите директори на училищата, които се страхуваха, че ако учениците имат един допълнителен час, в който дискутират проблеми, свързани с дискриминацията и нарушаване на правата на основа на сексуална ориентация, това ще разгневи техните родители. В крайна сметка открихме две училища, едното се включи с големи резерви, другото се включи така пълноценно. И проектът се случи, но това е просто една малка капка в морето. От друга страна, за да открием тези две училища, се свързахме с над 10 и получихме 9 отказа. Просто статистика, която може да имате предвид. Само добавя, че ако говорим за образование, но говорим само за нещо, което трябва да е за учебния процес, когато говорим за училище, има случаи на това деца да бъдат омразени за това кои са, не защото тези деца да са геи, тези деца могат да се помогнат за това, че всъщност им си мислят, че те са геи. А в света има много случаи на самоубийство на такива тинейджери. В България няма статистика, защото ние сме събирали да намерим такава не се събира като причина за опит за самоубийство или за успешно самоубийство. Но за нас е изключително важно учителите да бъдат обучени как да действат на такава ситуация, за да могат да се намесят ефективно, а не да се разучастна. Искам да допълня, че Законът за защита от дискриминация не може да действа ефективно при отсъствие на ефективни образователни, социални и други политики, за които всъщност повишават толерантността в обществото. Добър ден, аз съм Александър Леви, кореспондент за Вестник Фигаро за Балканите. Много бих искал да питам представителите на Амнести да поставят София и българската действителност малко в регионален балкански контекст. Всички знаем тук, че Белград е може би едно от най-опасните места за гей паради. В Хърватска също е много сложна обстановка. Как виждате София в този контекст? Дали европейското членство на България представлява някакъв лов за влияние, някаква разлика? Втори въпрос, предполагам, докато вие сте правили вашето разследване, не сте взели в предвид последните изявления на Българската православна църква. Те са всяка година има официално мнение по този въпрос, но тази година е малко по-особено, защото има две мнения, официално и неофициално. Едно друго, от което открито призовава за насилие върху участниците на гей парад. Дали това е локална специфика за вас, дали които имате по-много страни? И последният ми въпрос е малко по-тенденциозен. Всички знаете, че сте се намирате в най-бедната страна на Европейския съюз. Тук заплатата с минималната, не средната, но минималната заплата е от 150 евро. Не знам дали си давате сметка за какво става дума в сравнение с вашия стандарт на живот. И много хора в тези страни, България, Сърбия, Македония, казват, че правата на хомосексуалните гейовете са незначителни спрямо всички големи проблеми за жизнен стандарт, които трябва да се решат. Общо ето последния въпрос е такъв, дали толерантността е само лукс за богатите, развитите общества и как отговаряте на този въпрос, когато жители на тези страни ви го задават. From the questions. With regards to how Sofia and the Kyrgyzstan in comparison to other Balkan countries, as you mentioned, we have seen and we have monitored violence and attacks against LGBT individuals in Belgrade, in Serbia, in Split, in Croatia. Things in Sofia have been different during the last few years. Organizers and participants have been able to enjoy peaceful marches, peaceful pride marches, and to celebrate equality and diversity in Sofia. Thanks also to efforts made by the police to protect the pride marches. We hope that this will continue, and we hope that
more and more people will be able to attend, participate, and express themselves in Pride marches in Sofia in the future as well, including this coming Saturday. With regards to recent statements by representatives of the Orthodox Church, Amnesty International has looked at the statements, has received news of the statements, and has written to Bulgarian authorities to ensure that following statements by representatives of the church inciting to violence, that the necessary measures are taken by the police to ensure that participants and organizers of Sofia Pride will be able to or participate at the Pride events and the march without fear of violence. With regards to other problems competing with the rights of LGBT people, it is important to understand that dealing with discrimination, dealing with issues that affect part of the population of the citizens of this country, and that do not necessarily require additional resources or additional funds, should be addressed as a matter of urgency, should be addressed immediately. Bulgarian authorities and authorities in Europe in general, if they want to live up to their international human rights obligations and European human rights standards, they should be able to ensure that LGBT people are enjoying all the rights that everybody else in this country enjoys. And if... А сега по отношение на вашия въпрос, как България се сравнява с другите балкански държави, ние, както вече споменахме, от Amnesty International извършваме мониторинг на провеждането на подобни събития, както и на ситуацията, която съществува в съответните държави. Следим също така нападенията, посегателствата, наясно сме какво се случи и в Белград, какво се случи в Сплит, Хърватска. В София през последните години, за наша радост, нещата стоят по малко по-различен начин. Шествията се провеждат в една изключително мирна среда. Хората отиват там, за да могат да се борят и за да могат да заявят своята поставеност и също така свободата да бъдат различни. Парадите протичат така мирно и съвсем без проблеми, благодарение на усилията, положени от полицията. Надяваме се тя да продължи да работи в тази насока. Надяваме се и тази година парада да премине по същия безпроблемен начин и се надявам все повече и повече хора да се убедят, че те не са застрашени от нищо, ако се присъединят към подобни шествия. Надявам се и тази събота да сме в състояние да отчетем по-голям брой присъствали. По отношение на изявленията от страна на Българската православна църква, да, ние в Amnesty International получихме информация за тези изявления. Нещо повече, ние сме се обърнали в писмен вид към българското правителство и сме заявили становището си, че е необходимо съответните власти да предприемат съответните мерки във всеки един случай, когато има такива официални провокативни изказвания, било то дори от представители на православната църква. Споменахте също така, че в тези общества населението има много други проблеми, за които да се бори, много други права, които да отстоява, и как може да има една своеобразна конкуренция между отстояването на тези по-общи права и отстояването на правата на гейовете. Сега, това, което аз казвам, е, че когато имаме случай на дискриминация, е задължително да се предприемат съответните противоположни действия, и то задължително да се действа възможно най-бързо, като тези действия не винаги са свързани с големи бюджети и с необходимостта от допълнителни средства. The economic situation of countries is often used as a justification not to respect the rights of women and people. In fact, we hear this a lot in the work we do on LGBT rights in Africa, especially in places like Uganda, where they're currently debating the anti-homosexuality bill, which would seek to introduce the death penalty for being gay. But I think it's really important to remember that LGBT people are part of this economy. They're also working and struggling to survive in this economy that's not in a particularly good state at the moment. I think that's often overlooked when we talk about LGBT, so-called LGBT rights.
The second point is the rights that we're talking about are not frivolous, marginal rights. They are the right to life, the right to security of the body and to bodily integrity, to not be, violently attacked. We are also talking about the rights to equality before the law and to non-discrimination. And these are pretty fundamental rights that I don't think can be pushed to the side because of an particular economic situation. And also, I think you have to ask the question, well, if we can push one group to the side now, what group is next? I don't think it's a logical way of justifying violating one group of people's rights. Искам да взема отношение по третия ваш въпрос, който ви говорихте за тежката икономическа ситуация в тези държави. Този аргумент много често се ползва като оправдание за това да не се обръща внимание на борбата на представителите на геошността за равни права. Това и днес наблюдава доста често в нашата работа в държавите в Африка. Особено искам да спомена случая на Уганда, където в момента даже се обсъжда приемането на законодателство, по силата на което всички, които са с хомосексуална ориентация, подлежат на смъртно наказание. Но също така, когато говорим за економическата ситуация, не трябва да забравяме, че геровете също са членове на това общество. Те живеят в същите условия, като нас, те също се борят за оцеляване в тази економическа среда. А пък правата, които ние се опитваме да отстояваме, в никакъв случай да са някакви измислени или маргинални права. Ние говорим за правото на всеки на спокоен живот, на сигурност, да не се страхува от това, че физическото му здраве по някакъв начин ще бъде засегнато в резултат на насилствени нападения. Срещу него говорим и за правото на недискриминация, което за нас е изключително ключово, защото ако днес решим да маргинализираме една група, ако днес решим да избутаме една група във ъгъла на нашето общество и всички ни останали да позволим това да се случи, утре коя ще бъде следващата група, която ще се опитаме да маргинализираме? Мислите въпроса, които искам само да кажа, тъй като беше споменат аспекта с Роса Боксовна църква. Също вие знаете случая, в който свещеният призова хората за мер с камера, с камера с гей хората. Ние изпратихме писмо по Светия Синод с молба. Те да се разграничат категорично от тези призиви. Те не го направят това. Това, което една медицина напитваме много е, че с това те на практика за своето мълчание, тази практика подкрепиха тези кризи. И от изпитата на своя авторитет, това реално е провокацията на сигурност. Наши закон, който се показва, не ще трябва да има, който се казва, че подобяването на образа на сили е на база сексуална ориентация е също престъпление, както подобяването на расово образа и расово на сили е. И ако имахме прокуратура, която не е хомофобска, сега също този родец, както те се наричат, ще има доста яко производство. Това е което целим. Превенция на такива изказвания. Между всички други форми на насилие са обезни и лесни. Само да взема последно, не точно позиция от това, което Александър Лизи каза. За икономическа ситуация, това, от което човешките права не струват пари, това трябва да го осъзнаем. Човешки права има там, където има активно гражданско общество, където има образование, за което говорихме и където има ангажирани медии. Тази връзка искам да благодаря на всички, че сте тук и че придохте. Сега имате време да правите своите индивидуални интервюта. Искам само това да напомня, че тук има хора, които са или жертви на социалните мраза, или са наслободнини, член на смесените тих жертви. Така че, ако искате да направите работа с тях, оставате на нашия насочи. Благодаря ви много.